Няма да позволим това да се случи. Никой от нас не знае ние ще доживеем ли до такъв процес наистина и дали той ще се случи. Но самия факт, че може да се случи в една театрална зала, в една театрална игра, заедно с актьори и публика, които се преживяват същото време, пространство. Нашите ракети Кинжал и Сармат са най-модерните ракетни обстановки в света. Шойгу! Къде ми е гранатата? Детският поглед е за най-чистия. Когато едно дете се сблъсква с жестокостта на реалността, възрастният много често няма отговор за това. Ние всички сме много наплашени от огромния процент български граждани, които са настроени пропутински. Но всъщност те не са чак толкова много и аз апелирам да не забравяме всъщност нормалните хора, които не са толкова шумни, не са толкова истерични, не са толкова отвратителни в публичните си изяви и които са повече. И това не бива да го забравяме. И сме длъжни да защитим народа си на нашите исторически територии. Тази война ще бъде загубена от Русия. В това съм убеден. Не знам колко време ще ни отнеме, но не може и няма случай в историята на човечеството, в който изключително зловреден, почти като раково образование, тоталитарен режим, който успява да превърне цяла една огромна държава в империя на злото и да направи реалността така, че тя вече да не прилича на реалност, а да прилича на митологична приказка. 2 месеца по-късно самолетът му се разбил и той умрял. Стига бе!